ще се върна всъщност към темата, която ни е събрала и върху която избрахме да се спрема, именно за лявото и дясното. В протестите през 2013-та така видях постфактум, че всъщност Мария, предполагаме, формулирала темата. Предполагам, че логиката на формулирането на тази тема е, че всъщност е имало два протеста през тази година. Едните бяха обявени, добре, ако не е така, но това беше общото говорене. Едните бяха обявени като леви, а другите бяха обявени като десни. Макар че аз смятам, че от вътрешна гледна точка на самите участници тази граница се преживява доста полезно. Преживява се като разделение. Само някой е преживял полезно. Добре, да, само някой. Аз лично я преживявам полезно, да. Тъй като, защо? Тъй като конкретно взех активно участие в протестите през лятото тази година и доста мои приятели, които с лява позиция обявиха тези протести още самото за начало за неолиберални, дори не просто за десни, казвам направо неолиберални и се отказаха от участие. Аз се опитвам да разбирам тази позиция почти през цялото време, как се случи така. Че всъщност някакви хора да смятат този протест за, нека да повторя, десен или дори неолиберален. Затова за мен този въпрос продължава да стои. Разбира се, в момента, в който определен протест бива захупен по тази шапка, оттам нататък подчертаването на определени негови жестове, като например говоренето на антикомунизма, говоренето срещу контрапротеста и така нататък, започват също допълнително да формулират някакъв образ. За мен два въпроса стоят ясно. От една страна очевидно някакви хора участват в протеста от лява позиция, от друга страна други хора участват от дясна позиция и очевидно има нещо общо, може би, между тях, което ми се струва важно да бъде изказано или изобщо да се опитаме да поговорим около него. Това е въпрос, който и мен ме вълнува от самото начало като участник. Разграничителните линии очевидно подействаха и на двата протеста в техен минус. Тоест, февруарските отблъснаха определени хора, тъй като те смятаха, че хората на площада са глупави, например. Имаше така консервативна интерпретация, че не могат да формулират политически искания. От друга страна, протестите от лято ставаха твърде интелектуални и така нататък. Тоест, отново, за мен питането е какво прави олигархията, качване ни е доста толкова много.